Това е моята любима награда. И да не говоря още глупости, затова ще кажа нещо наистина много хубаво. Тази жена от години кара много звезди и много хора да блестят. Затова печели наградата Августина Маркова Тути. Здравейте и от мен. Искам да благодаря на всички гласували за моето име. Да благодаря на всички агенции, медии, актьори, изпълнители, бизнес дами за това, че избират да работят с мене. И не на последно място на всички творчески екипи, които правят всеки мой ден една сбъдната мечта. Целувки и прегръдки.